Здравейте, днес ще играем в сървъра MagmaCraft, но преди това искам да ви кажа, никога не дайте да играете в този сървър, или ако играете, по-добре хората да са над 150. Трябва да са над, защото ето 149, цъкаме тук, сървър is full. Затова ви казвам по-добре. Сега влизаме в този. Добре, лад с каменен меч съм. Да. Сетих защо. Ако питате защо съм взел каменния меч, трябваше да убия един скелет. Мисля, че ще ми даде стрели. И сериозли, значи Deadpool с крабешка глава. Това е просто уникално. Уникално и яко. Уоо. Тук паркура бил много лесен, бе. Вижте, няма... Ето, маняк, тук вече има ключ. За магма честа. Стигна чак до там и падна. Саднат. Чай, тук един приятел беше сложил нещо, но явно го няма. What the hell? What? Ай, стига, бе, намерих си дъма броня. Айрон броня и дъма меч. What? Кой ще ги даде толкова щедро, бе? Да, хелп. Някой ги даде много щедро, бе. Все едно му додаха от сърце. Чайте да кликнем тук. Аре, иди нататъка, искам да очистя. Аре, искам да очистя. Аре, чиве, бе. Ей, тук ще седя и ще чакам някой да изкочи. Нещо, което няма да стане, ако сама. Например, аз няма да изкоча и така, като и то там. Все пак не съм... What? Те с какво са загледали? Панета с какво се е загледала и така. Пак другия. Тук гледа. Опс, сори, това е вайбъра. Какъв този? Обаче задници. Ома гът, тук никой ли няма излезе, бе? Аз някой единствения тук. Някой мазна единствения тук с дъма меч. Останалите са и с дъма броня, аз съм с айранска. Аз съм с айран мен броня. What? Толкова купол, кому стана? Ако питате какъв е този купол, мисля, че това е PvP. Не PvP, ми паркур. Сори, ако малко лаги, ама... Това е. Мага, то продава бради само на випове обаче. Без толкова сумен. Имам пари. 30 пари имам.
Добре. Сега ще палим ли тук? Не, някой друг пали. Някакъв май се да цели с Fire Aspect стрели. Искам да ги взема. Дай ми да ги взема, Не мога да ги взема, стига. Изтървах го. Фак, умри, Тъп Алекс. Изгори фада, Искам и то дъмото да го убия. Искам да убия. Кой не ги даже? Аз ги взимай. Дай ми някакви бутилки. Обаче веднага се прибра, Нали Сега поне запалим някой крал. Баси. Езе. Спанер на пигмани му. What? Мага! What? Значи убих паси и взех глава на Стив. Кажете ми сега какво беше това, моля. Пак оная женка се разхожда с глава на пик. Трябва да кажа на пигман. Не, човек, чек, защо бягат тъй като някой изтървани, бе? Ето, не знаете ли, че и той ще ги фани? Бой. Идвам да убия. Вух. За малко да изляза мене да убият. Омага! Пича. Садното, бе. Удака, беге. Удака. Иха, тия как скачат. Аре, тук няма ли един админ, бе? Дали да го избазикам? Съм админ. Стане яко. Чакай. Искам да съм и тук да цепя от тук някакво мазно. Това са ирам бронята сега. Аре! Не мога го оцеля ли? Аре, умре! Ето с маняк искам тук да убия с дъма бронята, обаче не мога го оцеля. Абе, стига си бега, бе! Стига си бягала. То спича. Искам го трепя. Някакъв луч излезе са би. Аре, умрете! Как тъй всички само ги трепят, пак аз не мога да отрепя и един. Умрете! Искам да убия пича. Искам да убия нетко пича. То маняка само с златни ябълки са трови. Стига са тровил, бе. Ко скаже? То пича само с златни ябълки са трови. Спри се, бе. Аз някакво мазам. Тук всички седят, гледат и аз някакво... Тук всички седят, са бият някакво, пак само ни двамата с... То маняк, тук седим и ги гледаме. What? Някой ма целнал? What? The hell? Фубу.
Бан на временно. О май гад. Не знаеш, че 2 седмици са временно решение. Кто са? То са админ. То са админ. То са админ. Спул 5 админ. Мисля. Ей, защо не ми даде нищо, бе? Гадняр. Има ключ за магма чистотос. Аз го знам. Дай ми нещо, бе. Айде, дай, бе. Лош. Пазица. Така, да видим. Да вземете ключ за честа. Май са. Ключ за честа е нужно да гласувате чрез вод. Right клик отваряте честа. Левки клик проверявате кое има в честа. Да видим. What? Значи имаме 3 наградника, 1 Еван, 1 Дъмър